Уважаеми зрители на гости, Шишо Бакшишо, един позитивен, оптимистичен човек. Да. Да, кажи, Шише, как си? Добър вечер, Миши. Да, добър вечер. Дошъл съм днес да ви разправя какво се случи с моята мила, ненагледна тъща. Ай, пак тъщата. Пак тъщата. Защото той Гиро Кимуро с тъщата и ти с тъщата. Еми, ние едно тегло теглим. Да, кажи сега какво стана с тъщата. Стана инцидент. Стига, бе. Ах, да. Какво случи? Ах. Какво стана? Блъсна е кола. Стига, бе. Ах, да. Така е, живота трябва да се радваме, Славчо, на малките неща. Да. Ах. Както пише в таксито ми, Да? по-добре връбче в ръката, отколкото глисти в задника. Да, представяш си, помислих си, че някой... Да, кажи сега. Ай, как? Помислих си, че някой мой колега е искал да ме зарадва и е блъснал. Да, да. Викам, явно е блъснал. Да. С камион някой, който познавам. То се оказа, че съм аз. Стига, бе. Как съм е блъснал моето момче? Не помня. А що не помниш? Не помня. Къса памет. Не помня и защо, Славче, съм минал още 2 пъти на заден ход. Нямам никакъв спомен. И бях спрял така от тука. Най-вероятно за по-сигурно съм минал 2 пъти. А излезна ли от колата? И да, излезнах и казах, погледнах и направо ми се приплаках. Що? Огънала ми бронята. Ма така е, днес тъщата ти готви кисело зеле в бидоня, утре ти огъне броня. Ема това е живот. Не ходи ли към болницата? Да, веднага след като я блъснах, отидох в болницата, обаче гледам, така някакъв ми маха. Да, спрях, попитах го за къде е, за дружба. Вика той, аз му викам, бе, тъщата ми умира, бе. Майде ще закарам. Така, тръгнахме към адреса. И? Клиента си запали цигара, попита къде да тръска цигарата. И викаме, как, къде? Тръска и викам на пъпа на тъщата, че пепелника ми е нов. Какво ще прави? Добре, не ходи ли към болницата в крайна сметка? Тръгнахме, гледах, обаче по пътя гледам някаква бременна жена ме спира. Пак сега. Пак викам, какъв ден, да. Защо така за ми спешно да я закарам в болницата, че всеки момент ще роди? Ти качи ли? Качих, аз попитаха как се казва детето. Да, това, как ще се казва, да. Тривиални въпроси. Викам, госпожо, ма вие ще родите в таксито, бе, госпожо. Как разбрахте, попитаме тя. Аз ви отвърнаха ми много просто. Контрактите ви са на всеки 4 лева и 20 стотинки. След това пък качих още един клиент. Още един. Какво беше това такси? Брехта, клиента, който ми каза, карай, вика към гробищата на Орландовци. Викам, не. Клиента ти казва. Да, викам, кажи си го, житницата на България. Много жито се е. Откара ли тази тъща в болница накрая? Сега бързаш. Откарах тъща в болница. След половин час доктора дойде при мен и ми каза най-лошото. Какво? Жива е. Не мина много и в болницата дойдоха синовете на татко. Уродите. Викам, какво бе, дойдохте да видите как е баба Вили? Те викат, не. Имаш и промоция на клизми. Кое е това нещо, бе? Абе, как съм ги родил, жена ми, бе, не мога ги издържа вече, бе. Абе, само ме излагат, бе. Като се не тръгнахме, бе, моля ти се, бе. Промоция на клизми. Бе, играли си, надували се, бе. Даже... Добре, ли си ли тръгнахте най-после от болница? Тръгнахме си болница, така. Гледам, някакви ми махат. Да тебе не маха какъв ден, преместих тъщата в багажника. Еми, няма начин, работа е криза. И ги качих. Те викат, карай към дружба. Но воля ви се вика по-леко, че заради един такъв луд шофьор на такси бяхме в болницата 6 месеца. И какво? Аз се обърнах, погледнах и казах, здравейте, гълъбчета, пак ли сте вие? Здравейте. Като се усещи, закарах тъщата при дъщеря и... Като се усещи? На тъщата. Да? Да, Минка Сирчока, знаеш ли? Да, при дъщеря. Значи Минка е толкова добра, стои си вкъщи и върши това, което най-добре върши. Какво? Нищо. Това го прави най-добре. Много я обичат всички в квартала. Нея по принцип става и не можеш да изнасилиш. Що? Не е отказала на никой. Не става. Между другото, аз вече не мога да изнасилиш. Не отказва. А на нея вече я наричам Галено Олимпиада. Що? Защото на мен ми дава веднъж на 4 години. Бе,
Мене понякога ми се иска жена ми да е щраус. Ми като се изплаши и си забие главата долу, аз да изкоча ъгъла, затъгъла и край. Любовната игра свършила. Добре. Така, да продължа нататък, искам да кажа нещо. Свършвай вече. Свършваме. Свършвай, да, свършвай. Свърших. Да. За последно можеш да кажеш нещо. А свърши още един път. Добре, извинявайте, ще завърша с един съвет на всички жени и мъже. Ако все още си мислите, че жена ви обича повече от котката, пробвайте като нея да се изахате в чехлите й. Ето.